Здравейте хора! Днес отиваме на Батак. Малко по-късно защо и как, но сега нека да ви вземем с мен, за да не губим повече време. Вземаме колелото и оборудването и сега следващата спирка е да измием колата и да вземем и вън. Хайде! Любов, тръгвам към вас. Тръгвам след 5 минути. Добре, тръгвам след 5 минути. Добре. Айде. Със сигурност няма да тръгна след 5 минути, ами ще изчакам при тях. Но сега малко да си поговорим защо отиваме в Батак. По-скоро в Цигов чарк, на язовир Батак, но няма да стоим само в Цигов чарк, а ще обикаляме из района, като мислим да посетим и самият Батак. Та защо отиваме в Батак? Ами, като цяло целият този план се зароди, какво си ти, муха? Целият този план се зароди, защото вече 2 месеца работих в Хърватска. Както знаете, аз работя в Trek Travel и съм екскурзовод, така че доста обикалям Европа и доста трябва да се запозная с историята на Европа. Идва един момент, когато аз вече това нещо го правя 5 години, и идва един момент, в който на теб ти писва да учиш чужда история, на теб ти писва да слушаш за еди си кой колко бил велик, еди си къде, защото ти постоянно отсъстваш от дома и твоята история е също и дори много по-велика, бих спорил, от тяхната история. Това е чувството да си българин, нали? Да се гордееш с историята си и с миналото си. Това цялото нещо усещам как ми липсва, най-вече за баташкото клане, защото баташкото клане не е много отдавна имаше годишнина. В случая бях в Хърватска, когато четах онлайн за най-малкото на Иван Вазов произведението. Няма как да не го почувстваш, аз лично плаках и няма как да не искаш да отидеш да го изпиташ на място. Затова си казах в момента, в който имам 2 седмици почивка и си взимам приятелката и отивам в този район, за да се свържа отново с фолклора ни, с абсолютно всичко, което може да ни даде. Денят е понеделник. Защо съм взел колелото си? Ами, защото в същия район, около Цигов чарк, от Пещера, както знаете, тази година ще се проведе летапа на Тур де Франс на България. И аз като човек, който много се интересува от колоездене и работи в сферата на колоезденето, няма как да не направя маршрута, поне сам, както се казва. Така че един от дните ще си отделя малко време сутринта да изляза да покарам колело по самия маршрут на летапито. И също така с Мартин бяхме ви уведомили, че започваме една наша нова инициатива, а именно Българска колоездачна академия. Академията вече е онлайн, работи, имаме няколко клиенти записани, така че в момента много хора проявяват желание за някакъв тренировъчен план, свързан с летапе и е само в наш плюс да отида и да видя как е трасето, за да мога да усетя какво е, как се кара, да предам усещането на моите клиенти и да им дадем правилна насока за самото състезание. Така че с Марто сме се разбрали тази седмица да си обсъдим как е минало именно самото трасе, как съм го изкарал, къде, какво трябва да се вземе на предвид, за да се направи една специализирана подготовка на нашите клиенти за самото летапе. Hello! Вече сме двама. Трима с колелото. Трима. Един мъж, 2 жени. И отиваме. Кой е него? Тръгваме в момента от Бургас. Минаваме през задръстанията. Целият град е разкопан. Да. Ай, ще се видим от Цигов чарк. Спряхме на една бензиностанция, защото някой не може да стиска. Не седиш вътре, там и няма как да се скачаме. Ако зависи от мен, ще стигнем без да спрем, ама. И това са едни от най-гадно миришите цигари, направо като мина покрай някои с такива цигари, лошо ми става. Мале, какъв е този народ тук, бе? Са ли всички цигари гадно миришещи? Тези са особено гадни. Имаше един много сладък москвич, е тук вдясно спрян, един зелен. И един човек вътре си почиваше и си пушеше цигари, се наслаждаваше на гледката. Този пък цигара хваща ден. Един колоездач като мен.
Гладна мечка не се целува. Аз не съм гладна. Аз съм. Вече сме Аз в изядах пещера. 5 кг бургерки. Пещера. Да, отиваме да хапваме в ресторант Перестера. И това е тараторг с копър и орех. Орех. С орех. Цяло дърво орех. Следобеден тур на стаята. Настанихме се вече в Циговчарк и сега ще ви покажем стаята, която сме запазили през Airbnb, като това ни е гледката към язовира. Страшно красива гледка. Имаме си обща тераса с другите стаи, понеже другите стаи се дават под наем. Това е банята. Банята нищо кой знае какво, обаче хубавото е, че си имаш собствена баня, не трябва да ползваш някаква обща туалетна към къщата. Имаме си гардероб. Хубавото е, че има обща кухня, която е само за гостите на подземния етаж. Там може да си готвим, може да си правим каквото си искаме. Има си и барбекю, което след малко ще ви покажем отвънка на двора. И може да се ползва отделно. Това е терасата. Ето там са спрени и колите. Дясно е барбекюто. Като цяло е супер, много приятно. Но ние си очаквахме да е такова, защото все пак Балкан си е Балкан. И язовир Батак е винаги едно от местата, които може да посетите, ако искате да си отпочините и да не мислите за нищо. Така че, какво мислиш ти за нашата стая? Аз съм доволна, че е толкова спокойно и чисто, има хубава гледка и ще съм по-доволна, ако отиваме вече да ядем. Айде, оставяме ви, отиваме да хапваме, така че ще се видим утре на консултацията с Марто, защото утре ще обсъдим моята програма, понеже ще ходя в Алпите и ще трябва да направим една оптимизирана програма за моят случай, защото той е малко по-специфичен, но за това повече утре. Така че, ей, теб чакам. Добро утро! Днес слезахме да се поразходим малко. Така. Ивон разлага кучетата. Преди 3 години работих тук на язовир Батак в една къща с моите приятели. Бяхме, шпаковахме и прекарахме 2 седмици април. Така че бяхме обикалили тук някъде, но нямам много добър спомен. Това тук е. Какво става сега? Намерихме си приятели. Какво става, моите дете? Там още едно, обаче това е по-страхливо. Ой, кратунката. Може и джетове да се наемат, обаче няма никой там, няма и табелка. Но има и канута. Там има някакви хора с кану и с въдица. Те да пият вода от язовира. Ей, това е хубот. Браво е. Гледай коста, гледай коста. Погледни. Пак сме на нашето място. Механа Йоана. Аз между другото не съм снимал с нощи, тук само ти снима. Да, ние с нощи изидохме да хапнем на това място и момичето, сервиторката каза на един друг човек. Сутринта меките са много хубави. Така че може би вече знаете на къде отиват нещата. Митички с сирене и сладко от боровинки. Какво мислиш? Бомба! Обратно сме в стаята, мекичките влязаха много добре, а сега трябва да скоча на компютъра да се чуя с Марто, защото трябва да поговорим малко за програмата, която трябва да ми направи по случай отиването ми в Алпите. И сега ще скочим заедно, за да ви покажем как изглежда самия процес на безплатната консултация на Българска колоездачна академия. Сега ще видите от моето лице нещо като човек, който има интерес и който се записва за тази консултация, а Мартин ще бъде този, който ще ме вкара, така да се каже, в самия процес и ще ми обясни как работят. Сега ще направим една примерна среща с Марто. Здравей, Марто! Аз ще бъда в ролята на
кандидат, който иска да се запише в академията, и Марто ще бъде лицето на академията, за да ви покажем как се случват нещата вътре в академията и на безплатната консултация. Така че, здравей Марто, как си? Здравей, добре съм, Василе, как си? И аз съм добре, благодаря. Добре, Иво, преди да започнем да говорим за тренировки, ние в академията много държим на комуникацията между треньор и колезач, така че ще те разкажа малко за себе си. От приблизително 10 години се занимавам с колезене, като последните 4 години се състезавам във Франция. Последната година вече имам опити с трениране на други колездачи и нашата мисия е да помагаме на хора като теб да знаят как по-добре да тренират, какво точно да правят и съответно да се подобряват. Супер! И да, това е малко за мен. Разкажи ми малко за себе си, с какво се занимаваш, от кога караш колело. Добре, радвам се да го чуя, защото имаш опит в колезенето и то толкова дългогодишен, за мен означава много. Аз също се занимавам от доста малък с колезене, може би почнах 2015, като съм бил на доста състезания от тогава. По-късно спрях да се занимавам с състезания, защото имах проблеми с коленете и започнах да работя като гид. И в момента се занимавам с екскурзии, като водя екскурзии с колела, т.е. активен начин на живот водя, тренирам постоянно, но със сигурност не е това, което е било преди. Със сигурност тренирам, да кажем, с колелото на 50% или дори по-малко от това, което съм правил преди. Така че в момента ситуацията ми е следната. На година карам около 5-6 хиляди км, което е доста малко спрямо преди. Поддържам някаква форма, чувствам се доста добре, но се свързвах с вас, понеже ми предстои едно изпитание, тъй като ще ходя след една седмица в Френските Алпи. Там имам да водя една екскурзия с Trek Travel и дните на колелото ще излежат нещо от порядъка на 6-7 часа всеки ден на колелото, или по-скоро не всеки ден, но през ден. Маршрутите ни са около 100-120 км на ден с около 3000 метра понякога и плюс изкачване. Това като дистанция и изкачване е преодолимо, но със сигурност в началото ще се чувствам доста изнемощял от дистанцията, понеже не тренирам толкова дълго последните месеци. И това, което ме притеснява също е, че аз живея на морето и сега ще отида в планината на около 2000 метра изкачване. Така че със сигурност ще имам някакъв проблем с кислорода, да се набавям достатъчно кислород. Знам, че ще се адаптирам след една-две седмици, предполагам. Но това, което искам, е да се чувствам комфортно на колелото. Не гоня цели, не гоня да съм най-бързия на изкачванията, не гоня да печеля, да свалям кома на Погачар на Галибиер. Няма как да стане. Но със сигурност искам да се чувствам комфортно докато катеря, за да може на края на деня, когато сляза от колелото, също да ми е добре, да не. Просто искам повече сякаш база да направя преди да отида на това предизвикателство. И затова се обърнах към академията. Супер, много яко звучи това. Звучи като обещаната работа, наистина. Добре, разбирам горе-долу какви сте изискванията, какво ще трябва да направим. Просто искаш да си в прилично състояние, да можеш да издържиш на натоварването, така че мисля, че може да се справим много добре. Супер, радвам се. Да те попитам тогава, използваш ли пулсомер или пауърметър? Да, по принцип използвам и двете, като в момента колелото ми не е снабдено с пауърметър, така че ще трябва да се придържам само към пулс. Тренирал съм доста години с пулс, така че горе-долу си знам зоните. Знам кога тялото ми се чувства добре, горе-долу на какви нива, но със сигурност пулса се променя през годините, не съм вече състезател, така че може би ти ще кажеш какво правим, може да трябва да правим някакви тестове. Ако имаш достатъчно данни, които мога да прегледам, мога пак да извадя достатъчно данни за пулси, без да правим тест, така че добре, Иво, освен това, освен работата и екскурзиите, които правиш, мислиш ли да участваш по някакви състезания, участваш ли в такива събития? Много искам, наистина липсва ми, като дори в момента се намирам в Цигов чарк на язовир Батак.
И утре смятам да отида да покарам трасето на тази годишния етап де Тур де Франс България, защото няма да успея, просто няма да съм в България за да го карам. Но със сигурност в бъдеще искам да покарам и с тази насока, нали, с някаква цел състезателна. Ако имам такива цели, които си задам, вие може ли да ми помогнете от академията? Имате ли някакви изградени програми, които са примерно, ако си кажа, примерно искам да карам това събитие. Има ли някакъв срок, с който трябва да тренирам с вас или може да ме подготвите специално само за едно събитие? Как процедирате? Разбира се, да, даже това ни е главната услуга, именно да подготвим колездачи за специфични състезания, дори за цяла година, за цял състезателен сезон. Така че, може би сте видял в сайта ни пише, че имаме две услуги. Едната е за месечен абонамент, да тренираме в по-дългосрочен план с множество състезания за годината, по-дългосрочна подготовка. И също така имаме и услугата, която е за 6-седмична подготовка за определено състезание. Като това също играе ролята и на познавателен период, да видиш как работим ние, как ще се отразят тренировките. Но и в това случай, както тренираш за тази екскурзия, за твоята по-специфична работа, пак можем да се подготвим адекватно за такова натоварване. Да се чувстваш комфортно. Супер, значи със сигурност в бъдеще, ако успея да намеря време, пак ще свържа с вас да успея да намеря просто някакво време да тренирам за специфично състезание. Пък сега, примерно, понеже аз съм от Бургас и ние нямаме такива изкачвания, затова си взех и колелото тук на язовир Батак, за да може да покарам малко изкачване с цел, нали, да се чувствам по-добре в Алпите другата седмица. Така че вече ти ще ми кажеш как действаме, защото аз със сигурност се записвам, а вече ти ще кажеш какъв е процесът от тук нататък. Супер. Значи от тук следва, може би сте видяли, ние работим с цялата платформа на Training Peaks, заедно с WKO5. От тук следва да си направиш акаунт в Training Peaks, ако нямаш до сега, да се свържем заедно профилите, ще разгледам тренировките, какво се прави до сега, за какво става въпрос, да имам по-ясна представа. И след това вече започваме да планираме в Training Peaks, където ще си виждаш програмата ден за ден. Винаги можеш да се свържеш с нас, ако нямаш възможност да тренираш този ден, да адаптираме, ако има нужда. Да, това е другото нещо, което примерно аз сега не мога да тренирам всеки ден, понеже имам и други задачи. И затова свързвам с вас, понеже видях, че вашата програма се адаптира спрямо нуждите на всеки и спрямо възможностите на всеки. Сега аз не мога да тренирам всеки ден, но ако можем да направим нещо, което да работи за моя случай, би било супер, понеже утре мога да карам, следващите 2 дни най-вероятно няма да карам, после пак имам дни, в които мога да карам. Така че, може би, ако направим някаква програма, може и да не мога да изследвам цялата, но ако ви пиша с предизвестие, ако адаптираме, би било супер. Да не губим излишни тренировки, ако може да ги направим в различни дни и да сменяме нещата, би било супер. Абсолютно. Точно това е нашата работа. Всеки човек може да ти пусне някакъв план, който може да следваш, но това не е реалистично. Винаги имаш някакви ангажименти, нямаш възможност да тренираш, така че трябва да знаеш как да се адаптираш и това е именно нашата работа. Добре, супер. Аз имам регистрация в Training Peaks, но до сега не съм се свързал с треньор. Ако ми обясниш как стават нещата. Да, ще ти пратя тук разни материали, как точно се свържеш. Ще ти пратя един линк, през който се свързваме и започваме работа. Супер. В такъв случай действаме. Вече ще се свържа с теб, когато е готово всичко. Ако имам някакви въпроси, предполагам, мога да те търся. Абсолютно, винаги сме на среща. Добре, нямам търпение да почваме. Ще се опитам възможно най-скоро да ти ги предам нещата, за да имаш фронт за работа и ти и да действаме. Абсолютно, нека не губим време. Добре, мерси, Марто. Благодаря ти. И аз мерси, Иво. Айде, чао. Айде, се чуваме. Чао. Марто вече ми изпрати линк, с който в момента се свързвам към Training Peaks акаунта му и всеки момент ще мога да се свържа към него и той ще може да прегледа моите тренировки, за да вкара някаква програма спрямо това какво съм тренирал сега. Когато е готова програмата, ще я покажа. А ние сега с
Ивончето. Моето любовче. Твоето Отиваме Ивонче. на разходка в Батак, защото трябва да обядваме някъде и също след това искаме да ходим на църквата в Батак. Нали така? Да. Така. Преживяването в църквата със сигурност беше доста внушително. Няма думи, които да го опишат. Молихме се и сега отиваме в музея. Това, което може да кажем всъщност е със сигурност посетете Батак. И не само Батак. Виж, това са имената на всички хора ли? Колко години са били? Вау! Ти погледни за какво става въпрос. Осем годишно. И по-малки сигурно е. 5 години. Една годинка. Една година. 6 месеца. Долният етаж е преди освобождението, по време на въстанията и по време на турските зверства. А горният етаж на музея показва разцвета, след като България е била освободена от турско робство. Има доста интересни неща, които може да се видят. Също как българи са участвали в Първата и Втората световна война. Има знамена срещу фашизма. Има и книги, които описват доста добре зверствата на турците върху българите, които книги стоят само в музеите, за жалост. Не знам дали може да се намерят някъде да се прочитат, но със сигурност това е история, която е хубава да се знае от всеки един българин, всяко едно дете, което минава през 1 до 12 клас. Взели сме си сладоледче за изпът и се връщаме към Цигов чарк, защото разходката ни в Батак приключи за сега. Напазарихме си от магазин Лазур, който в Google ревютата пише, че е най-добрият магазин в Батак. И до вечера ще си правим скара в къщата на барбекюто, така че ще си видим малко по-късно. А сега обратно към Цигов чарк. Добър вечер от, може би, любимата част на всеки един мъж, а именно барбекюто. Хоп, хоп. 4 пържолки, нещо късо, защото сме само двамата. Малък апдейт. Сложихме вече въглищата. Обгаряме ги и месецето скоро ще е готово. Единствено ми липсва маша, ама трябва да ползвам скарата, за да ги разтегля малко, но няма проблем, понеже те са буквално една шепа въглища за 4 пържоли. То дори нямаше смисъл да палим барбекюто, има електрическа скара, ама е грехота, като имаш такова хубаво барбекю и въглища, нали си направиш една вечер на дървени въглища да си опечеш пържолки. Така че това е по-скоро близотия, отколкото да има някакъв смисъл да го правим в момента. И така. Искам само да видите за какво става въпрос. Инженера мисъл. Това някой много голям инженер го е направил. Като искате да изпуснете водата, отдева я мъчи и викам, не става, не става. Въртя наляво, въртя надясно, не става. И майстора го е направил на обратната. Що не? Тъй.
Това е прост и хубав живот. Какво повече ти трябва? Нищо. Ето. Само любов, щастие и здраве. Айде. Що изяли всичко, бе? Защото не ходиш до магазина да ми купиш сладко. И всякво? Няма храна. Няма, сега ще играем на Уно. Аз съм се наяла, А можеш ли просто да кажеш, че беше много вкусно? Беше много вкусно беше. Изярах една пържола, той изяри 3. И понеже Ивон иска сладко, аз съм на диета. Не мога да вечерям или каквото и да е, после да не завърша с сладко, това е закон. И този път забравих да си взема сладко. Аз трябва да отида до магазина и ще отида с колелото, тъкмо да го пробвам дали ще е наред. Така. Това със сигурност не е най-ползотворният начин да караш трек Мадон, но със сигурност ми върши работа, а това е най-важното. Исках само да вметна, че това колело ще се продава от октомври месец, понеже съм си харесал същото на друг цвят, така че ако има желаящи, които искат да се здобият с такъв звяр, може да се разберем със сигурност. Така че ако някой реши да си сменя колелото за доста висок клас, да не казвам най-висок клас колело, може да ми пише налично в социалните мрежи и да му обясня малко за нещата покрай колелото. Така че сега отиваме до магазина, да вземем шоколад, сладолед, бисквити и каквото има. Така, пак сме на нашето място и ще хапваме тортичка, защото магазинът беше затворен. Нямаше сладолед. Затова отидах до ресторант Йоана, нашето любимо място. Механа Йоана. Механата. И си взехме по една тортичка, за да може да не се връщаме с празни ръце. Така че сега ще играем Уно, ще ядем торта и след това отиваме си лягаме, защото 3 сутринта в 6 часа ще стана аз. Защото трябва да карам колело, пък Ивон ще ходи да бяга. Така че е лека нощ от нас. Имам 1% батерия на камерата, така че всеки момент ще се изключи за това, че е лека нощ. И до нови срещи. Добро утро. Правим си кафе с машина с ръковатка, с което според мен е най-доброто кафе. Часът е 6:20. Преди малко станахме. Взел съм си гранола и кисело мляко за закуска, като това мисля, че е достатъчно за 2 часа и половина каране. И сега ще ви покажа драсето и какво съм взел за подхранване. Също така ще ви кажа кафе плана, но първо най-важното – кафето. Това е сутрешния заряд. Нищо, кой знае какво. Един банан. Тук има около 250 грама скир с около 100 грама, дори 100 грама гранола, едно еспресо и това ще бъде. А за по-късно съм си взел за самото каране 5 белвита бисквитки, като всяка една от тях има по 30 грама въглехидрат, така че смятам, че 150 грама са напълно достатъчни за цялото каране днес, дори може да дойдат в повече, но със сигурност след като вечеряш в 9:30 и изядеш 3 пържоли, не се яде супер много сутринта, така че това ще е достатъчно. Сега имам да ви показвам нещо, а именно, че вече имаме програма и така изглежда тя. Това са каранията, които Марто ме е сложил за тази седмица, като днес ме е сложил 2 часа ендюранс. Със сигурно ще отидат малко повече от тези 2 часа. Тук е описал тренировката. И тук имаме място, където трябва да оставим коментар след всяка тренировка. Тук пишем как сме се чувствали, дали е било добре, дали е било зле, дали имаме нужда от нещо повече или трябва да намалим интензитет. Така че това е за днес, това е за останалата част от седмицата и се надявам да успея да ги изпълня. Вече имаме програма, сега трябва да ви покажа и трасето. Това ще бъде трасето днес, което ще караме малката обиколка на Летапето тази година, е 25-та. Ще стартираме от Пещера, което означава, че след малко трябва да се натоваря на колата, понеже ние сме в Циговчарк и от тук трябва да карам до Пещера. От Пещера ще завъртим една малка обиколка в града,
за да разгледаме и там какво са ни подготвили. 4-ти километър започва самото изкачване. Тук почва изкачването на Свети Константин, като ще се изкачим до самия язовир и от тук вече сме на височина от 1300 метра, като ще въртим около самия язовир и от тази точка, реално от края на изкачването тук до самия град Пещера, всичко е спускане или равно, така че тук ще имаме някакви равни участъци и от тук вече започваме само надолу през Батак, през хубавите завойчета. Тук е много хубав пътя, надявам се да няма трафик днес, но перфектен път надолу. Със сигурно дори да има трафик не е проблем, понеже ние се движим бързо. Много обичам планината, особено сутрин рано. Каква красота само. Само като си представя, че след една седмица отивам в Алпите и страшно много се зареждам, защото никога не съм бил там. Само съм си мечтал да бъда. Доломитите бяха страхотни, наистина още ми липсват и се надявам Алпите да подобрят дори очакванията ми. Така че да видим. Така, много хора бяха ме питали да направя едно ревю на трека. Трека е перфектен, единственото, което в началото ме кепше, а вече не много, са тези бутилки. Понеже, за да ги напълни човек, трябва някой да му или да ги придържа, или да ги поставиш някъде. Нямам, приятел. Ко викаш, 1000 лева има ли това колело? Да. Това на живо ли е сега? Не, на живо, ама после ще отиде в YouTube, нали знаеш YouTube? Да. Това е Пещера. Ай, брадаре, казвай чао и да тръгваме. Айде, чао. Милет път те пожелавам. Благодаря. И на тебе. Айде. Красотата на България междувременно. Това нещо хората плащат 1000 евра да ходят да го гледат из Алпите и Пиренеите, а ние си го имаме в нашите Родопи. И само подчертавам новия асфалт. По-хубава настилка, отколкото на повечето места на Доломитите. Защото там постоянно има свлачища и пътищата са в доста по-лошо състояние. Тук там има нови и до там. Парадайс. Цялото изкачване е сенчесто, което е супер яко, защото слънцето е много силно. Особено след един месец, като е летапито. И броя колите, които ме изпреварват. Станислав Грабче беше казал, Кипър е новата Майорка, защото няма трафик и силно го препоръчва. Ами, вече съм около 6 км в изкачването. Мога да ви кажа, че ме изпревариха 2 коли и 2 коли минаха в насрещното. Няма никой тук. Около мен също има катерички, птички, гущерчета. Тук е някакъв рай. Няма абсолютно никой да ви притеснява и няма смисъл да излезете извън България, за да търсите такива красиви места за каране на колело, като може просто да дойдете в Родопите. Силно препоръчвам. Вижте каква красота. Ляво, дясно. Изкачването е доста полегато. Единствено на обратните завои, ако минавате от вътрешната страна, както знаете, процент се вдига доста драстично. Затворен маршрут. Силно препоръчвам да минавате от външната страна, защото по този начин ще спестявате тези резки усилия в краката и ще се съхраните все повече, особено ако сте на дългата дистанция. Междувременно просто се любувам на боровете и на чисто новия асфалт. Прекрасно е. Само аз съм в гората и се надявам, понеже съм далеч от Шумен, да не ме дебне и черната пантера от някъде. Вече сме почти в края на изкачването, като тук дори има и чешма, така че ако имате нужда, може да си напълните бидоните. И така. Остават ни още 200 метра изкачване и 3 км и 700 като дистанция. Тоест, вече е доста полегато, като очаквам на последната част да има по-стръмен процент, поне така гледах на профила на изкачването, но да видим. Оба! Тук що направихме обратен. Тук що направихме грешен завой. Зад мен имаше един камион и той направи грешен завой. Трябваше да влезем по тази павирана част.
Ето там е реалният процент. И аз се чудих защо не става по-трудно, а то реално ние объркваме пътя. Добре, тук се свива вдясно и се почва павирания участък, който вече се води червен. Малко е като Аренберг. Опа! Да, това вече е червен участък. Не е жълт. Това е някакви хижи. И тук вече е перфектно за атаки. Който иска, може да се пробва точно на този участък. Аз нямам повече скорости надолу, нагоре. Така че, може би, да отворя камерата беше най-голямата грешка. Опа! Тук заравнява вече. Максималният наклон отива към 11-12% и после пада на 8-9%. Но вече след като сте карали 16 км на 5%, последните тук не са просто едно кратко павирано участъче с по-стръмен наклон. Със сигурно се усещат. Но ако тръгнете с правилното темпо, трябва да нямате проблеми. Добре, нов ориентир. Тази метална кула за електричеството, този тръмф пост. Тук влизате на зеления участък. Тоест червеното приключва и остават само паветите, които тук стават доста по-груби, доста по-неравен участък. Така, следете ми мисълта много внимателно. Тук горе е Свети Константин. Свършваме паветата някъде тук, излизаме на спускането. Правим десен завой. Тук има гравел, трябва да се внимава, защото на места не е почистено и може да се хлъзга. Почваме с спускането и точно тук, преди да почнат първите завойчета, точно тук, може би на 300-400 метра след десния завой, първия десен завой на спускането, има една дупка, която трябва много да се внимава с нея, защото, както виждате, тук почти не се вижда. И аз влязах със скорост и ударих точно ето тази дупка, която със сигурност не е никак малка. И ще пиша дори на организаторите, ако могат да отбележат с някакъв спрей или нещо, да се вижда отдалеч, защото тази дупка, искам само да видите докъде потъва самата гума. Вижте какво става. Колелото застава. Представете си, като влезете с скорост. Тук имате шанс да си отдъхнете. Значи, самото спускане не е най-техничното на света, но не трябва да се подценява заради две причини. Едната е, че в тези часове на деня е доста сенчесто. И това не ви позволява да имате най-добрата видимост. Настилката е добра, но на места е нацепена. А най-големият проблем е самия гравел. На доста места имате пясък на пътя, както тук, примерно. Представете си това в самото спускане. Там играта доста се променя. И когато комбинирате сенчест път с остри завой и такива гравели, могат да ви изненадат. Също отварям скоба за павирания участък, задължително тюблес. Аз съм с TPU, не става, трябва тюблес. И на павецата да редуцирате и да заминете група по самото спускане. Ако карате дългата дистанция, дръжте разлика до втората обиколка и се пробвайте за нещо солово, защото предразполага самия маршрут, но със сигурност трябва да се вземе на предвид, че този участък около язовира е силов участък. Трябва да имате доста добри часовникарски умения, защото е равно и в момента има лек насрещен полъх. Тоест, ако имате добри часовникарски умения, това е перфектното трасе за вас да изкарате догоре и ако можете да спускате екстремно и ви се рискува, можете да направите разкъсването още в първото спускане. Обратно сме в къщи с детето, което е на земята. И сега... Кога е?
Кой е дете, бе? Ти си дете. Ти си дете. Само децата стоят на земята. Аз обичам да стоя на земята. Като децата? Не, за малко да кажеш да. Ако искате да научите малко повече за самия летап и за състезанието, какво мислим ние от академията, може да запишете за една безплатна консултация, ако решите да работим заедно. Има точно 6 седмици до началото на състезанието, така че може да измислим много добра програма, която ще покрие всичките неща, които днес говорихме и също така допълнително, които не са в това видео. Така че ако искате да научите малко повече, запишете се на една безплатна консултация, линка е долу в описанието за академията, а моето каране може да видите тук, така изглеждаше то. Така че ви предизвиквам на самия етап да се опитате да ми подобрите времето, което за някой може да е бързо, за някой може да не е толкова бързо, но това е моето предизвикателство към моята аудитория. Да се опитат да ме бият. Няма да можете. Иво Товтев е най-добрия. Ей такива фенове да имате в обкръжението си. Ти каза ли аз какво правих сутринта? Не, ти нали ще кажеш твоето клипче? Ти кажи. Да не си мислят хората, че ти докато караш колело, аз спя. Ивон спа до 11:30. Аз като се прибрах, так му беше станала. Ще направиш ти още по-големи. Ходи да бяга детето. Ходи да бяга детето, после работи на лаптопа детето. Не, черен пипер. На първенката. Взех Агнешка дроп сърмичка. Иво ми даде камерата, пък не ми каза какво искам, така че сега просто снимам себе си. Аз ще водя рубриката след обяда ни. Отиваме към Доспат, не сме решили още какво ще правим там. Предполагам ще се разхождаме, ще видим гледката от високо, която знам, че е много красива. И за сега плана е такъв. Ето го шофьора. Сега вървим. Тук е малко стръмничко. Само да ви кажа, че е малко опасно. И ако падам с тази камера на Иво, няма да бъде много добре положението. Разменихме си камерите, аз снимам с Наиво, той снима с моята. Хубаво. Става. Тук се хлъзга. Хлъзга се. Леко. Муха умря. Малката муха умря. Виж каква хубава гледка. Заставай. Е, ти точно пред водопада. Така. Така, ако цигарите не бяха полезни, нямаше да ги има в аптечката. И така завършва нашия влог от Родопите. Глупости? Да. Що? Какво да снимам повече? Шегаве. И допихме краката за едно бързо рекавари. Няма по-голямо спокойствие от това тук в природата. И сега вече ще се връщаме, защото искаме да се разходим малко в Доспат, да издем по един сладолед и да го разгледаме, понеже двамата не сме ходили в Доспат. Така че обличаме се в момента и скачаме към колата. Това е моята речна русалка. Заповядай. Благодаря ли му? Това е нашата традиция. Аз ям кафе в Галакси, къде ще да кажа рус. Рус. Тя по черните, аз съм по русите. Вау! Исках само да поема дъх и да се насладя на момента, защото това е нещо, което съм си мечтал да ми се случи
може би последните 5-6 години, а именно да дойда в България на планина с приятелката ми, с колелото ми, с колата по тези красиви пътища и да се наслаждавам на ето такива красиви гледки и просто да не мисля за нищо, а се кефя на живота. И в момента ни очакват 70 км по-ниски път към Цигов-Чарк, където продължаваме с нашето пътешествие, но просто е мечта. Всичко това, което се случва е мечта. Така че не спирайте да работите здраво, не спирайте да мечтаете и на ваши ви се получават тези неща. Дори нещо малко като това за мен е нещо много, много голямо. Нали така? Да. Дори не знаеш какво казах. Ама да. Две даже. Милка! Много са яки! Виж колко мухи има вънка. Ще я отворя прозореца, обаче абсурд. Много са готини. Да, много приятно. Бягаме от дупките. Учим се да влизаме за водите максимално ефикасно и да запазим колата цяла. Пак сме ние, пак на нашето място. Само че този път тежката артилерия не 4 пържолки, а 1 кг пържолки. Защото вчера си научихме урока, че 4 пържолки не са за никъде. И затова днес взехме 1 кг. Имаме и една салатка, която чака да бъде направена след малко. И сланинка, задължително сланинка, с която мажем скарата, за да не залепват. Не че не залепват, но също дава по-хубав вкус. Така че ще ви апдейтна с малко с готови пържолки. Имаме едни картофки, които Ивон нареди и се правят. Тук са готовите. И това са пържолите. Минус една, защото Ивон не изяде. Ти я изяде. Стоиш на скарата и ядеш. Да. Даже ям още докато бяха сурови и тук. Това не може. Това е правилото. Това е най-голямото месоядно същество на земята. Ти си по-опасен от лъв. Аз съм веган. А ние... Шеф готвачите. Ние се запукваме. И това беше всичко от нас за тази вечер. Айде, лека нощ с тази маса. Хоп, хоп, хоп. Да ни е вкусно. Да. Айде. Айде. Часът е 7:37. Аз си пия сутрешното кафе на тази гледка, която току-що видяхте. А с вас ще се видим много скоро, защото ще последва клип от Франция, където отивам да водя екскурзии във Френските Алпи. Ще опитам да отида на Тур де Франс, което ще бъде много готино, ако успея, понеже не зависи само от мен. Но със сигурност ще се опитам, ще дам всичко от себе си да го направя, защото никога не съм бил и за мен също ще бъде доста интересно. А до тогава абонирайте се за канала, харесайте този клип, ще бъда много благодарен и до нови срещи!